Também. Já te câmera, agora ele só pra ti. Не, там да прави. Знаеш там какво става? Да. Да, там има ау. Ау, йох, всичко има. Вратата. Иди ли свърка, бе ти? Аз мисля, че оттам ще се... Добре, ти. Най-големият проблем е този туалет, не? Като вземе да бърка. О, в гърнето горе не също, много бърка. Вече се получи малко. Много бърка. Борис път бъркаше с всички, сега се въобще не може да бърка. Дори водеше вареше цялата пръст. А сега се отучи, обаче отива в коленика и си телефон. Каквото хвани и отива да спуска там. И почва да затваряме, забравяме две туалетни първо и селесто ще се правим. Кой трябва да гледа тапата да стане търцето, стане. Всеки път. Бараме селесто е вкарал. Мане дели отдолу тези и отгоре телефона. Мане телефона дели отдолу тези. И ми Може да си дитата. Щях да разправя мен да си дитата. Аз само му казах, че ги хвърли. Че аз не сказала после се затворя прозореца, обаче той пак иска да ги хвърли. И сега ходи и взима едно седи и почва. По рамката. Търси. По рамката търси къде е дупката и след досва и... Вече направи. Аз само казах, защото той... Трябва да измислиш някаква цетка за туалетната, да не падне от водата. А може ли да се дига сам капака? Може ли? А Горан бърка в той ми пуска, той е направо. И бърка, как? И син, ръце, че ми стават сини от това работа. Студената вода и бърка вътре и... Не от това усилителен. И ги облизва ръцете после някаква, сте дължи сега и. Облизва. Ми редовно ходи пък в където има къщи с кучета. Паничките на кучета да дадат водата, бърка. Да. Водата на кучета. Студено ли дедата? Как ще? И може да като е спал да... Леко, леко пръста. Сега ставам, сега ставам. Ох! Не, цветето. Ау, ня. Горан, не казах, не, ставам. Моля те, мамо. Чакай да видя аз кой пипа там. Че го бръсне нещо хубаво, сега не го показва. Други магарини не ги знае. Не гледаш ясното. Не засмей. Много лошо. Пога го целувам, Много, милички, Браво, моето момче. Я цънкай Борко пак, цънкай го пак. Цънкай го, мамо, Борис. Така. Я цънкай Борко, цънкай го. Цънкай, мамо, Борито. Не когато ти ми кажеш. Да. Аз пускам. Ще го записам пак на градина, че се иска деца човека, не може. Да, направо, като види Вече дете на тая възраст, наистина Хвърля се, вече е целува ги, прегръща ги, ги пуска. и той някога пък и от силно такова Да. желание да ги прегърне, ги стиска, децата бягат. Борис още не се усеща така толкова да се изиграл, обаче...
Аз само викам, дай на Борито количката и там ги дава и двете веднага. Никакъв проблем. Щипката. Нищо сега щипка. Да щипи езика. Не, тя е щипка. Смятам костата. А така изчисти терасата, бъди си. С тайчетка ще се ударите. Горане! Горан! Той му показа как да чисти. Да.